Свищовски хайдути! Снима драм. Дай му ред. Дай му ред. Това шукър не може да надем. Не ми дай, лапо става. Стига, бе! Става кутия. Така, той има кой да дава рез. Ще идат. Да лапнат се върнете. Надез да запаят се да. Това е очакване на... То тук така, как да дойде. Тя са напукат и ще дойде. Хайде. Така. Идат. Най-после. Шичо Колевче с страст не му върви ракета. Емилия има един ята марша в тези. Няма нищо. Ще чакаме да нам нападне. Откъснат. И какво ще вика? Как си ти? Че са много пътна. Че ще ме завземат до деда да следвате. Така! Самодили в бели премени. Кой не ми макачи да пуснете? Доктора, помощ ли ме? Аз те гледам от ден. Сватба Харадинската почта. Ще не знаеш ли? Не. А то от само е делям да разберете. Бега гости, вече се намахва като мулята. Добре, аз гледам слухам сега. Ти ли си, не ли си? Тук е жената от този. Ама не е печено. Знаеш те опак. Не е печено да с вас хляб. Ще печено го взели па има. Не бе, звезде. Гора лапнаха печено си тогава жена му от тука. Вика сигурно ще е там. Като го одея бяхме заедно, вика ако е там, но как ще е по-бо. Пак са уважителни. Това е хвата. Не скараме, бутаме зорно, виж това е. От цялата работа чух смислени думи само от тебе и от доктора. Не чува кой да. Само от тебе и от доктора.
Да питате, като не знаеш да питате. Тодора, залягай, Тодора! Вътрешното водеене сега да са най-големите тигри. Разбираш ли? Спортници, Да, ти им казваш, че по време трябва да ги командироваш на палатка, то те гледа късе носи на жълти павета на палатка. И сега спуснам такова да имат някакво лев и не искат. Икономии трябва да се правят. А до година ще ги да гарантира. Какво стана? Вас да не ги да запати? Не, виж, аз ще ги има. Това ще на инспекцията ги има. Стана го 470 лева. Главен специалист. Не може да знаят преш. Чисти взима 400. Не. Тата от 380. Да. Значи 90 лева отгоре увеличение в това. Пак е не. Отдавна трябваше да стане това нещо. Да, не? Хубавата вечер сме заедно. Това в моя ресторан. Каквото песен искаш, това в моя ресторан. И аз подавам, аз няма да искам пара, но отивам други прати. Те са руски. Да. Това е така, съм комплан. Знам, да разбрах аз. Всичко е там. Добре. Доктор. Пукна. Баче, тия пушки и гърват. Той не може да играе, бе, това втория. Това е най-страшна партийна си Детка не взяла, а хайдуки те за вас. Така, хайдуки, виж как хранят народа. Хайдуки майка не хранят. Село се нахранят. Уважаеми жители и гости на село Соколовци, много ви благодарим за топлото посрещане и ви поздравяваме по случай църковния празник и празник на селото Петровден. Сдружение Родопски хайдути работи за прославата на родопските комити и воеводи, борили се против тиранията. С проучване на стари книги и събиране на материали, ние искаме да запазим жив спомена за героизма на нашите деди. За тази цел сме оставили за гърба си 8 паметни плочи в различни родопски села, за да знае нашето поколение героичното ни минало. Минало, с което може да се гордеете всички вие.
горди потомци на тяжки кехаи и върли хайдути. В историята на село Соколовци и село Проглед има много драматични страници, но най-важното е, че вече 100 години можем да отбелязваме заедно празника на вашето село. Защото най-добре го е казал революционерът Яне Сандански. Робът се бори за свобода, а свободния за съвършенство. Благодаря. Сега ми позволете, скъпи гости, скъпи приятели, в началото на нашия празник да поканя ето тук пред мен и домакината на нашето село, госпожа Мария Шукирова. Домакинът продаваше сирене. Добре сте ни дошли, млади родопски хайдути. Вие ни върнахте във времето на нашите деди и прадеди, в миналото на нашето село, в историческите събития на миналия век. Вие ни накарахте да се почувстваме горди, че сме потомци на село Соколовци, защото има с какво и с кого да се гордеем. А наравно с нас се гордеете и вие, скъпи гости от село Проглед, защото с вас ни свързват дълбоки родови корени още от създаване на селото ни. Всички знаем, че село Долно Дерекюй след руско-турската освободителна война остава в пределите на Турската империя. Границата минавала през Рожен, а имотите на хората, откъснати от границата, останали в българско. След съединението на България в 1885 година, преминаването на границата ставало само с открит лист, а в 1890 година положението станало съсипващо, защото започнали да събират мито за всичко. Да си прикараш житото и сламата, плащаш мито, да си прекараш сеното, пак мито, да си напасеш овцете в собствената ливада, пак плащаш. И не само това, през зимата на 1891-92 година голям сняг затрупал главния път на Рожен. Населението на Долно Дерекюй било задължено да носи ангария по разчистване на пътя. Много дни подред изкарвали всички способни за работа мъже и жени, студените и ветровити дни да ринат сняг с лопати. Но хората вече уморени и измръзнали, започнали да се изплъзват по различни причини и не желаяли повече да работят. Тогава турците обърнали дебелия край на тоягата и се опитали на сила да изкарват риначи на сняг. Една неделя още не била пусната църковната служба. На дървеното мощче пред църквата били събрани хора от селото – Сбирко, Алестрата, Кушлю и други. Между тях бил и мухтаря на селото тогава Тодор Станчев. При тях дошъл турският жандарин Хасан Чауш да търски селския мухтарин, да принуждава хората насилствено да излизат да ринат сняг на Рожен. Но мухтарят Тодор Станчев му се опълчил и защитил хората си. Какво мяса и сва? Вчера са ринали, за вчерашник са ринали, ката ден ринат, да няма ли край сва? Днеска празник, чорква са не пуснали, няма да ринат. Шаринат, всички ще вървите. Ядосал се турчина и извадил камшика и започнал да го размахва. Всички погледнали към мухтаря. Слушай, няма да халаш людесе, да ти ни стане тясън стокакъс. Махай ми се от очи се, дойдете здрав кюркя. Ядосал се още повече турчина и се нахвърлил да го бие. Не му останал длъжен и Тодор Станчев. Сбили се двамата, станали на кълбо, разтървали ги и отвели турчина на страна. Един от хората видял скъсаното жандарско копче
и го подал на мухтаря, а той ядосано викнал: "Форли му копката! Хайде да видим да го съм не всакатил, че бая го помачках." Притеснили се хората около него и се зачухкали: "Не е хубаво и това, Тодоре, ще се оплача со син, Белоша ни докара." "Ага докара, да докара. Какво сте се зачухкали като жени? Ага сме яца докривели на турце се, ще избягаме. Ей, Горожан, какво му мислите?" За този своеобразен начин на мухтаруване Тодор Станчев бил задържан в Смолянския затвор за 10 дни, бит и глобен с 10 лири. С така грубо поругана чест на селски избранник и голям кехая, той решил да се махне от това село и от тая държава. Последвали го и други непокорни, свободомислещи дерековци, като Томача Къров, Марин Стоев Мариновски, Ташо Сариев, Стайко Сариев и други. И през март на 1892 година, на ден Благовец, преминават границата и се заселват в сегашното село Проглед и махала Караманица. 34 години тегнела границата над селото ни над връх Рожен, а цели 20 години разделяла брат от брата. Само веднъж в годината се отваряла свободно, за да се срещнат дерекюските родове от трите села – Момчуловци, Соколовци и Проглед, да почетат с курбан всички светии на Параклиса свети Пантелеймон, да се разтожат, да попеят и заедно да заиграят тьошки дерекюски хора. Тази година празнуваме 100 години от Балканската война. Война, която донесла дългоочаквана и изстрадала свобода на нашия родопски край. Честита 100 годишна свобода на Рожен и на вас, достолепни дерекюски родове, закърмени с християнски добродетели, родолюбие и гордост, преклонение и благодарност към нашите предци. Уважаема госпожо кмет на село Момчуловци и кметски наместник на село Проглед, от името на всички жители от село Соколовци ви подаряваме снимка от събора на Рожен преди да падне границата. Нека съхраним историята и традициите, които ни свързват. Израстали го. Така не можеш да снимаш, вот не можеш да
майка ти мене не рачи, засноха за домовница. Когда тарачи Тодоро, майка бе межо отбирала, майка бе межо отбирала, горна и долна махало. Врет без апрели, напрели, кои поде подри вретена, пак тебе одно напрела, и то не опреснелено. Аплодисменти за всички тези прекрасни певци, квартет Никола Кенов към читалище Христо Ботев, град Смолян. Елате всички тук. Аплодисмент за неостаряващите звезди на ансамбъл Родопа. Ветераните на ансамбъла. И сега, нека всичко това бъде поздрав, разбира се, към нашите млади хайдути, които ни почетоха, към всички вас, гостите на нашето село, всички тези потомци на тежките родове. И следващото изпълнение на момичетата от село Момчиловци на Горно Дереке ще бъде пак за всички нас, за празника, за нашия Петров ден.